Здравейте на всички в тази чудесна сряда, 13 март. В Царево няма слънце, но пък има такова спокойствие, все едно си в рая. Има цъфтящи, целогодишно. Има дафинов лист, от който излиза разкошотия. Има камбани. Има православен храм Света Успение Богородично, само че днеска не работи. Айде да призовеме Господ да ни помогне, да ни избави от враговете видими и невидими от всяко зло. Без трансформация не може да има божествено проявление. Затова много хора в момента страдат от набезите на Сатана. Само че вместо да се разправят с хората, по-добре да се обърнат към Бог. Да събере всички, които обслужват Сатана, да ги тури в една матрица и право ада, защото те вече са си кодирали. Който иска, може да изчезва от тук. Господ ще му помогне, не се притесняват. Той вече се е кодирал. Човек, който извършва смърт, престъпления към Божиите закони, вече се е кодирал. От нас се иска само да обърнем очички нагоре и да се помолим. А по принцип казват, че първо трябва да се молиме в Божия храм, след това в къщия. Ако няма кой да отиде, един или оставете имена на свещеника, но по време на постите е хубаво. По време на постите е хубаво да му се молим непрекъснато. Айде, давайте да ни изцеляват и да ни спасят и съхранят в новото време. Защото аз мисля, че в новото време няма да има място за Сатана. Ще е какво хубаво място тук. Благодарение на свещеника и семейството му. Вижте какво хубаво нещо са направили. Оазис в света. Да търсиме спасение от Сатана. Всичко ще свърши. Бъдете спокойни. Бог винаги побеждава. Амин.